Здравейте, драги телевизионни зрители на телевизия Кракра. Вие сте с класацията ТОП 10. От 10 до 7 място Албано и Ромина Пауър. Албано и Ромина Пауър са известни не само в Италия, но и в целият социалистически лагер. На трето място Цеца Величкович, Кухавица. Цеца Величкович е родена в село Житораджа, Южна Сърбия. На 5 години започва своята музикална кариера. През 1988 година започва нейният дебют на фестивала Белинджа. Известно е, че песента Кукавица е предложена на Веста Смянас, но тя отказва. Песента Кукавица се превръща в визитната картичка на Цеца Величкович. На второ място Кати, Омайна лунна ноще. Кати е родена в Плевен през 1999 година. Започва в Ара Мюзик през 1995, а през 2005 завършва своята музикална кариера. На първо място Лейди Папа. Тя ще бъде специален гост днес в нашето предаване на обяд. Сега казваме добър вечер на Лейди Папа. Другата камера, бе, идиот. Добре. Сега казваме добър вечер на Лейди Папа. Добре, от третия път. И сега стой. Къде отиваш? Здравейте, драги телевизионни зрители! Вие сте в предаването на обяд за поп-музика Чака Рака. Спри. Чакай. Добре, от четвъртия път. Здравейте, драги телевизионни зрители на телевизия Кракра. Вие сте с предаването за поп-музика на обяд Чака Рака. Здравей, Лейди Папа! Благодаря, че прие поканата да гостуваш в нашето предаване. Здравейте! От кога се занимавате с музика? Някъде около 24 часа ще станат от вчера. Беше някъде 6-7 часа вечерта, когато започнах да пея. Да. Защо се насочи точно към този стил на музика, на обличане? По принцип, аз съм много ексцентрична натура и смятам, че всеки трябва да показва това, което е вътре в него, това, което чувства и също да показва своя стил и начин на виждане на нещата, и това харесват хората да гледат. По-красивото и... Да. От колко време сте в Universal Music? Всъщност в Universal Music съм от 20 години, но вчера разбрах, че в договора ми пише, че трябва да пея и пях. Да. Коя е първата ви песен записана за Universal Music? Много малко хора знаят, но всъщност първата моя песен е Кен Ли, която беше открадната. И просто някакси ми писна вече аз да бъда в сянка и затова реших, че трябва да показвам собствения си стил и да държа на начина си на обличане, на начина си на пеене
на всичко свързано с мен, забравих откъде почнах. Да, добре. Кой е автор на текста на първата ви песен? Марая Кери. Марая Кери? Жената на Митю Крикет? Да, тя е автор на текста. Песента от вчера стана голям хит. Вече има цели 9 коментара във Фейсбук. Не разбрах какъв е въпрос. Песента от вчера стана голям хит във Фейсбук. Вече има цели 9 коментара, като изключим твоите собствени. Да. Да, тя е много хубава песен и има много стил в нея, много Александър Макуин, много жизненост, икономика, ако щете. Просто това е нещо, което обичам да правя и хората го оценяват и ме обичат и Poker Face. Скоро един тук наш роден български изпълнител или изпълнителка разкри, че също е огромен фен на Александър Макуин. Това е Азис. Вие запознат ли сте с неговото творчество? Аз следа всичко, което прави Азис. Той е прекрасен човек, има прекрасен характер, страхотна визия и аз наистина уважавам всичко, което той прави. За мен е малко семпъл, но нещата му се получават и като мен бива обичан от народа и всички следят неговите неща. Какви са бъдещите ви творчески планове? Много се радвам, че ми зададох този въпрос. Да, винаги. Искам да направя дует с Милко Калайджиев, който е моят идол за мъж. Милко, обичам те. Знам, че ме гледаш в момента по телевизия Кракра и ако наистина е така, моля те, обади ми се, за да направим и елате пиленца при батко 2. Да. Това беше всичко от нас в предаването на обяд Чакарака. Така, благодаря ви, че ни бяхте гост в телевизия Кракра. И аз ви благодаря и не забравяйте Poker Face.